Аз съм Водо Пенев. И за някой лев съм тук, за да ви разкажа за Капитал. Капитал е 20 години качествена журналистика. И понеже реклама, хубаво е да ви го покажа. Всеки дневник, седмичник, сайт и телефон. Четете Капитал. Първо, научавате какво ще ви се случи. Разбирате, кой ви го случва? Което няма да ви лъжа, няма да ви направи супергерой от утре. Стоп! Аз съм Алексей Лазаров, управляващ редактор на Капитал. 25 години работя като фотожурналист. Аз съм Йово Николов, работя в Капитал от 17 години. То е така за Капитал. Прогнози, които се сбъдват.